Здравейте, приятели! Както ви обещах, сме при майката, на която отнеха новороденото пеленаче. Направо ни проплака. На която отнеха ни проплакалото пеленаче направо от болницата, без да й дадат дори възможност да го види. За бутафорни причини, от рода на, че нямала лека кола, да гледа детето си. Аз в момента съм в нейната къща, еднофамилна къща, двуетажна къща, в едно много хубаво село, което е доста добре уредено. Има си магазин, има всичко. Дори съм доста очуден, аз не съм идвал никога в този край и е доста приятно село. Има си всичко, както виждате отзад. Има си количка за детенството, хората са приготвили. Кошче за автомобил, за ако евентуално трябва да го носят до болница или до някъде. Сега съм с майката и с бабата на детето. Всички предполагам, че сте гледали фалшивите и манипулирани репортажи по BTV и по нова телевизия, които те веднага националните телевизии, за които знаем, че са собственост на хора, които имат полза от този провеждан геноцид спрямо българския народ и спрямо неромското население в България. И се отнемат деца, за да се предоставят на чужденци за осиновяване и реално това е един много гнусен и грозен пазар на деца. Аз съм ви говорил много и сме разкривали много такива случаи. Сега ще дам възможност на майката, тъй като тя ми разказа репортажите. Нищо не са показали. Били са изрязани в голямата си част репортажите и с те скази студи с една дума, те скочиха да защитават този бизнес, упражняван от социалните служби и тези по закрила на детето. Сега, първо ще дам възможност на бабата да разкаже цялата ситуация. Как се случи, кога са взе детето, защо ви го взеха, какво ви казаха, имали сте предварително срещи с тези социални служби, както при малко разговаряхме, знаем, че те са си правили сметки да взимат детето още докато тя е била бременна, обиждали са я. Искам да ми разкажете всичко това, тъй като сега няма нищо да бъде изрязано, излъчваме на живо и всичко ще стигне до хората. Майката откарахме по спешност на 11 декември. Вечерта роди с секциум. След което детето беше в ковиоз. В неделята майката изписват и тя си стои заради бебето. В неделя вечерта бебето го изкарват от ковиоз. Като и казва, че на другия ден тя през това време си е ходила. До ковиоза ходила си, като тя не може да го вземе, защото няма как да стане. Но се интересувала от лекари, от всичко състоянието, как е. А пък тя преди това е била и в реанимация. Тя не може оперирана жена да стане веднага да тръгне. Те на третия ден изкарват от реанимация и почват да я раздвижват. Това са нормални неща, които не може през това време да казва, че майката от самото начало не се е интересувала. Напротив, аз лично, след като се запознахме и преди това, много добре знам, че ви сте се интересували, многократно сте ходили през социалните. Да. Искали сте още... си детето и дори утре искате да ходите през социалните. Да. Може да отидете в сряда с адвокат Петър Николов ще бъдем тук пак и ще отидем заедно вече допълнително през социалните. Разкажи, продължи, не знае, че... искам да кажа, че не е това, както го казва, че майката не се е интересувала. Аз още на другия ден сутринта рано-рано отидах в болницата, но трябваше да изчакам визитацията да мине. Не мога да нахалствам, докато не мина визитация. Влезнах, видях я, тя си беше още в реанимация. Беше в реанимация. И там, нали, каквото трябваше да се купи, да се занесе, веднага го взех, памперси. Сутринта веднага памперси, мокри кърпички, постоянно съм носила.
Да. Без да ми искат, без те са искали на нея ден, но аз знам, че и трябва да се дават. От там какво друго да ви кажа? Но в неделята, нали, казваме, че бебето го махат от ковьоз, това е вечерта. На другия ден отиват социалните, тук идват социалните, без предупреждения, влизат като някакви хуни, да си го кажа, да, направо хуни. И почват тук, що така е, пак в същия ден бяхме струпали всичко да изнасяме тук, да може да се подреди. Аз всеки ден съм била в Смолен. Как да стане и къщата да подреда и Смолен да бъде по цял ден? Те не мога да ви държа сметка, що не ви е подредена на къщата. И първо се пита, може ли да се влезне? Не, разбира се. Не може да влезеш, че е тук като някакъв крадец. Изкараха ме, както знаете, там, че съм агресивна, аз си говоря по-нависок тон. Искам да ви кажа, че всяка жена на ваше място, майка, баба, за първи път ставате баба, защото трябва да уточним това нещо. Да, че това не е 20-то дете. Да, това не е 20-то дете на тази жена. Това е първото и първородното и дете. Но тя вижда, че е бяла, бяла жена, родила е бяло, хубаво, здраво дете. Така че целта на социалните е просто да бъде предоставено за осиновяване това дете. Сега искам да опровергаем информация, която беше беше манипулирана, обществото беше манипулирано с нея по BTV и по Нова телевизия. Той иска да се довърша първо мисълта. Всяка жена на ваше място, на която за първи път става баба и отнема детето по този брутален, гнусен начин, ще стане агресивна. И смятам, че вие сте доста умерена и не само умерена, ами доста сдържана в случая, защото аз сигурно щях да бъда доста по-агресивен, ако бяха ми отнели моето дете. Да. Така че дори дори реакцията ви е напълно човешка и нормална и не може да бъде критикувана, при положение, че всеки, който би се поставил на нейно място, би разбрал, че това е една нормална човешка реакция. Говорят, че сте били асоциални. Какво означава според вас това асоциални? Те, както го казват, значи ние не излизаме от къщи. Стоим си вътре затворени, както вече го казваме за не знам кой път, като индианци, като някакви, не знам с какво да го сравня това. Значи хората ни отбягват ли, как е, значи ние стоим вътре, заключени ли, как, аз това също не мога да го... И го имам черно на бяло, където е писано, че сме социално изолирани. Това е абсолютна лъжа и аз искам да опровергая, защото аз след като започнах да ме занимаваме с този случай, много хора от местни, от село Арда и от Смолян се свързаха с нас и ми казаха, че жената е доста добре позната в града и не е позната нито с агресивен характер, ами си е добре позната като добра жена, като обикновен гражданин, който спазва законите, никога не е имала проблеми нито с полиция, нито със закони. А за момичето, което е майката, за нея пък бяха тиражирани информации от рода на, че била психично болна, че била учила в бавно развиващо училище, което е абсолютно лъжа, при положение, че аз преди да се дойда, се срещнах с една жена, която е била тях и ваш съсед, Мария, и която, при която ви сте работили, и тя каза, че момичето се завършило 12-ти клас, редовна гимназия, няма такива лъжи от рода на, че била учила в бавно развиващо училище. И това нещо, за което говориха, че била освидетелства, е нещо, за което ние ще заведем с нашия български юридически комитет дело срещу те, които са клеветяли по този въпрос, след като ни направихме проверка. И това не е вярно. Не само, че не е държана на очите, тя никога не е била преглеждана и никога не е имало основание да бъде преглеждана. Те не знаят за такова лице в списъците на психодиспансерите. Така че това е поредната лъжлива информация, която беше тиражирана по националните телевизии. Искам да ми кажеш, искаш ли да си детето? Искам си го. Разбира се, че ще си го искаш. Какъв смисъл, че това дете беше желано, нали? Не е някакво нежелано дете или... Не, желано си. Желано си? Да. Виж, ще си го гледате. Да. Тук, първо, освен това, искаме да още една манипулация, която беше тиражена по телевизията, че едва ли не всички живеете в тази стая. Виждам, че цялата къща е двуетажна. Ви разполагате с тази къща цялата, не? Да. Мисля, че чужди семейства не живеят в тази къща. Вие сте си, само вие си живеете. Колко пръстай горе-долу е това нещо?
4-5 стаи има ли? Не, 3 стаи си. 3 стаи напълно достатъчно за едно семейство на една жена, която първото дете се ражда и една млада баба, която е станала за първи път баба. Защото по телевизията беше тиражирана информация, че те живеели в една стая. В тази стая е Димек. Аз се разходих из цялата къща и доста просторна къща. Аз живея в много по-тясно жилище и предполагам, че трябва да очакваме моите деца да бъдат отнети. Искам да тези неща, които бяха говорени по телевизиите, по BTV и по това, да кажеш нещо по въпроса за посещенията, които те идваха и правиха тук, и за репортажите, които правиха. Какви неща ви им казахте и те не бяха излъчени? Ами, истините, които сме говорили, не са казали. Искате да кажете? Само негативните работи. Тоест, те са изразали изцяло репортажа? Да, лошите работи са казани, а истините, които съм говорили, никъде не мога да ги видя. Ами, това е нормално. Аз предположих, че така стане. Аз предупредих и за тях, че трябва много да се внимава. Мартин Карбовски ще направи истински репортаж, истинско предание. Говорили сме с техния екип и аз знам, че за него, че той ще направи, нали, един истински сърдечен репортаж, в който ще представи цялата истина. И започваме дарителска кампания за подпомагане на майката, за да не могат, освен че аз виждам, че те имат възможности, имат жилище, имат материалните ресурси, имат и родителския потенциал да отгледат това дете. Но тъй като утре мога да кажа, че тя пак имала възможности, започваме дарителска кампания, която да подпомогнем майката, за да не могат социалните утре да кажат, че тя няма възможност да си гледа детето. Горе на текста над видеото е обявена сметката, която е лична сметка на майката. Ние не искаме пари да минават през нас. Всеки, който има възможност, може да приведе сума лично по сметката на майката, за да подпомогнем тая майка в борбата ѝ. Ние започваме безвъзмезно да водим дела, ще дадем социалните на прокуратурата, ще изискаме обяснения от хората, които са подали сигнала, ще говорим и с социалните работници, които закрива на детето, ще отидем до община Смолян, ще ги дадем и на прокуратурата, голяма част от тях, защото считаме, че са извършени престъпления срещу младеща и семейството. Освен това, започваме дело за атакуваме, ще атакуваме заповедта за отнемане на детето по административно-процесуалния кодекс, тъй като срока е минал. Ще се опитаме да възстановим срока, тъй като считаме, че срока е минал поради непредвидени обстоятелства, тъй като майката в този момент е била в реанимация и не е имала възможност да се намери адвокат и да обжалва тази заповед. Ако не бъде възстановен срок, ще започнем дело по ГПК. Няма да допуснем да бъдем лъгани от социалните служби, както това се случи в Сливен, където половин година изгубихме, докато социалните от закрила на детето не лъгаха, че ще върнат детето, ако ние намерим жилище и работа на Даниела Колева, но те не го направиха, трябваше да заведем дело, затова за този път започваме направо с делата. Надяваме се, социалните работнички към закрила на детето и тези към община Ара, към кметство Арда и както и тези към закрила на детето, да размислят, докато е време, и да отменят сами заповедта си, защото им напомняме, че немалко такива като тях самоповярвали си социални разбойнички, би ги нарекал, бяха уволнени след нашата намеса. Тъй като ние няма да търпим този геноцид, който се упражнява срещу българския народ. Сега много хора ще кажат, че едва ли ние сме расисти, но аз в случая казвам, че не се отнемат ромчета, не защото имам нещо против ромчетата, ами защото пазара на деца, така си грусен и гнозен пазар на деца, пазарната икономика изисква да се търсенето и предлагането налага да се отнемат българчета, тъй като те се търсят. Аз не съм расист, когато казвам, че се отнемат българчета, а просто излагам фактите, че българчета се търсят и затова се отнемат, а не че имам нещо против циганчета.
Сега. Чакай само секунда. Мабе, че не са ниски. Да, опробвай, за втори път вече удрам глава. Така. Ето. Давам го да си почти. Това е договор за безвъзмездна правна помощ, с който... Нали, почти че сума. То е реално... А сега ще напиша тук в предмета. Ето тук отзад вече правата и задълженията са важни. Ние поемаме случая изцяло, че ще го доведем до края и от вас искам единствено, когато имате прямо медийни изяви и такива неща, предварително да ни давате информация, защото нали, това нещо е важно в съдебните ни битки, които водим. Изпълнителя сме ми, а пък вие сте възложителя. Да. Какво го чета, като ви вярвам? Не, прочете го, аз ще ви кажа какво ви касае най-много, ако искате. Да, направо. Искате ли да ви прочета, кое най-много ви касае? Да. Сега, значи, вижте, сега ще ви прочета на този само секунда. Ето това, тази страница ми трябва. Така. Нашите задължения да даваме правни консултации в срока на действие на настоящия договор, да започнем извършване на поетата работа съгласно разработен план за действие. Така, планът за действие се изготвя устно и писмено от двете страни при подписването на този договор. За да пази лични данни на нуждаещи, т.е. ние няма да изнасяме ваши лични данни, да осъществява защита на вас пред съответните компетентни органи, досъдебни, съдебни производства, трудови, административни, административно-наказателни, граждански, търговски, изпълнителни дела, свързани с дейността. Тоест, където сега ще напишем горе, че става въпрос за връщането на децата. Съгласно общите разпоредби на законите, спазваме на професионалната етика, което това е наше задължение. Да спазваме професионалната етика, да подробно да ви информираме за хода на процесите и необходимите мерки, които следва да бъдат предприети. А вашите задължения са да предоставя на нас пълна и необходима информация за извършване на работата и за даване или задаване на консултация и да ни съдействате, нали, ако имаме нужда от нещо. Така, другото, което е в АКСАЙ, е да ни предоставя на трети физически и юридически лица получената и предоставена нашата информация, която ние ви даваме, да ни предоставяте на трети лица, както и разработен предоставен от него план, софтуер, база данни, ноу-хау и т.н. Така, задължава да ни прави медийни публични изяви, без да уведоми, да, писмено, без да науведоми, при изявено желание, когато искаме да участваме с вас, нали, на евентуално на мене тази, да се прави в наше присъствие. Спряко всяко публично изявление да упоменава там, да не упоменава, нали, че сме помогнали. Да. И да не допуска ваши изявления да бъдат използвани за уронване на престижа, които са, това са стандартни неща. Да. Общо взето, ние поемаме да вършим работа, ние просто да ни пазите авторитета. Точно, да. Много ясно. Еми, само едно химикалче, но един е договор за остава за вас, един е си за нас. Добре. Само, че тя трябва да го подпише, защото ние не реално не ще помагаме. Тя е майката. Да. Чакай само да го подпиша. Я здравя на толкова години. Така, предмета на договора е правна и фактическа помощ за връщане на детето, как се казва? Александър. Александър. Само че да ми кажеш и трети му имена. Александър. Симонов. Алеков. Симонов. Алеков. Така, завръщане на детето при неговата биологична майка. Ти си Александра, нали? Симона. Асенова Алекова. Да. Това е фактическа така. Представляване пред социални органи и съдебни органи. Не сме. Коя да сме? 13. 13. 1 2019 година.
град... Село Арда. Село Арда. Речани са води, ама Арда. Да. Смолянско. Ха. И ти си Симона... Така, Симона... Асенова Алекова. Асенова, вече я научих, да. Алекова... Егинето, знаеш ли си? Да, казай. 93. Ето. После, и после говорят, че имала проблеми с ученето и с това женичко си знае Егинето на Изус. Питай, че някой от на улицата видим колко си знаят Егинето на Изус. 93-01. Да. 24-60-38. 24-60-38. Така. Село Арда пиша. Да. Арда и толкова. Махала Рекчани ли си? Да. Рекчани. Тук няма нищо, тук няма нищо. Най-да ви го подпиша аз от моята страна. Изпълнител. Петър. Костанджинов. И за Мов. Така. Ето, това е единица. Така, ще го пиша тук. Чай да го... Да е същото, само да не объркам. Точно, че генетиция ми писал. Нали, продиктуя... Да, той е сега си направи. Правна и фактическа помощ. Правна и фактическа помощ. Помощ. Завръщане. На. Детето. Александър Симонов. При неговата биологична майка. Биологична майка. Симонов. Петър Мизамов. Така. Е, той с... Кой от двата ще е за вас? Няма значение. Само един подпис да ми... Туди, че... Ето тук. Който по-красиво. Подпис в иската. Не е мой подпис. Не да пиша. Ето, нануждая се. Нануждая се едно. Това се остава за вас. Да. Ето моя подпис ще има тук. Ето, само секундичка, чакай да го подредим. Чакай да го подредим. Да, аз ще го подреда. Така ли беше? Не. Така. Така. И така. Заповядай. Да, ще го подреда. Това е вашия договор, вашия екземпляр. Това е нашия екземпляр. Да. С Печо като дойдем. В сряда, но пак Химикала ще да ви... Аз. Той ли? Да. С Петър Николов, когато дойдем в сряда, ще подпишете вече пълномощно, той ще бъде вече като адвокат, да може вече той да го представля. Това е с нашия комитет, който се подписва. И от тук нататък ние го поемаме. И имайте предвид, че ще доведем нещата до край. Искам ти да си спокойна. Няма да се притесняваш, няма да се изнервяш. Въпрос на време. Няма, паднали сте в нашите, в добри ръце. Може да прочетете за нас, може да проучите за нас. Но прочетаме. Тъй, че няма да дадем назад. Прочетаме. Ние назад няма да дадем. Тъй, че не се присняйте. И те, бъде сигурно, че 8 четитето се върне, ще има и наказуемост за те, които са
направили така, че да стигне до тази, до тази ситуация. Да. Така е, аз, ако искате, ако искате нещо друго да кажете, сега има възможност, мисля, че нито ще бъде изрязано в момента да слушат хора. Mm-hmm. Каквото искате да кажете, може да го кажете в момента. Какво да кажем? Искаме се детето да се върне, това друго какво да искаме? Обичаш ли го детето? Да, много. Разбира се, че го обичаш. Много. Как няма да го обичаш? Аз направо ти съчувствам на това положение, аз не знам дали щях да бъда въобще спокоен и, и дори не, да говорят за жената, че била агресивна, аз щях да бъда много по-агресивен. Не, че съм агресивен по принцип, но всеки в такава ситуация би станал агресивен. Всички така ми казват, вика, че ти как вика така, що не вика, вика полиция, нещо там, вика, как вика, ние бяхме, вика, просто вика, ще да стане, вика, страшен скандал. Ще да имат трепани тогава. Страшен, вика, скандал ще да имат. Те точно за това нападат вас, защото знаят, че някой да вас защити. И са казали, тя же си я гледа сама, тя е с те сами, нямат пари, нямат внука, айде да им вземем детето. Виж, това хубаво здраво дете ще роди това, тази жена, тя е гледана, ни здрава, нито е болна, нито има нищо. Вярно е. И веднага това дете после се дава на чужденци за осиновам. Вие тук се намирате на колко 5 км, на колко от границата. Тук сигурно си ходите на махалата в Гърция. Така че аз знам, че голяма част от тези осиновители са гърци. Сега, имаме съмнение, че някои от тези деца се взимат за органи, но това е вече съвсем друг въпрос. Там нямаме доказателство в този случай. Но знаем за изнудване, което се те извършват спрямо от чужденци, за да се дават тези деца и се отнемат българчета и такива здрави, прави, корави, защото те се търсят. Това е което исках да кажа за по интервюто. Ще държим в течение. Ние, който, както казах, има възможност, може да приведе лично на сметката на Симона, лична нейна сметка, която само тя може да оперира с нея, пари, които ще бъдат оползотворени точно за отглеждането на това дете. Ние ще го върнем и няма да остане там, където е. Ако някой се е правил сметката да се разделя някакви суми, след като бъде продадено това дете, не само, че ще остане без тези суми, ами може и неговото място да изтине. Живее България и смърт за предателите!